На връх 1 март в Несебър се проведе гласуване на общинския бюджет за 2011 година. На сесията общинските съветници дискутираха и приеха отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Несебър за изминалата година, както и много други точки. Заседанието започна с изненада от Обединената общинска школа по изкуствата, чийто ръководител е Данислав Кихайов. Възпитаници на школата подариха по мартеничка на всички от управата на общината, включително на кмета Николай Димитров, председателя на общинския съвет Благой Филипов, заместник кметове и общински съветници. Последва и музикален поздрав. След това започна истинската работа на съветниците, които гласуваха бюджет 2011 да бъде в размер на 48 982 606 лева. За строителната програма бяха определени 9 038 374 лева, а за проектиране 728 109 лева. Стана ясно, че за изграждането на улици в квартал Черно море са определени 1 милион лева. Държавното финансиране за образование е 4 382 453 лева, а местни и дофинансиране 3 342 226 лева. Социалните дейности и тази година включват социалния дом в село Кошарица, домашен социален патронаж, център за социална рехабилитация и интеграция. Отпуснатите средства са държавно финансиране 278 080 лева, местни дофинансиране 1 192 931 лева. Община Несебър е една от малкото, която подпомага със значителни средства и дейността на читалищата на своя територия. Държавната субсидия е в размер на 98 192 лева, а дофинансирането е в размер на 391 900 лева. За пенсионерските клубове се предвиждат 92 400 лева, като в тях е включен и новия пенсионерски клуб в Слънчев бряг. И тази година община Несебър ще финансира с доста средства и МВР структурите на територията на общината с 1 032 000 лева. В гласувания бюджет, както и досега, се запазва социалната му насоченост. За всяко новородено са обезпечени по 2000 лева. Допълнителни средства са заделени за нуждаещите се по програма «Инвитро». Учащите и пенсионерите ще ползват намаленията си за градския транспорт, а за читалищата и пенсионерските клубове се запазва размера на отпуснатите средства от миналата година. Още за гласувания бюджет можете да научите от интернет страницата на община Несебър, несебъринфо.com.